Добре дошли в Девня! Добре дошли в Соловей соди! Най-големият завод в Европа за производство на калцинирана сода, част от група Соловей, създадена от Ернест Соловей през 1863 година. Наши основни ценности са животът, здравето и благосъстоянието на всички работещи и посетители, както и опазването на околната среда. По време на посещението си в дружеството, имайте предвид, че това е действащо химическо предприятие с непрекъснат производствен процес и специфична работна среда. Това изисква стриктно спазване на правилата за здраве и безопасност и вашето повишено внимание през цялото време. Тук мерките за безопасност започват още от пристигането и преди влизането през портала. На цялата територия важат правилата и разпоредбите на Закона за движение по пътищата. Паркирането е разрешено само на обозначените места и по указания начин. Не се допускат посетители, които са под въздействието на алкохол или други упойващи вещества. Употребата и внасенето им на територията на дружеството са абсолютно забранени. При качване или слизане по стълби е задължително да се използва парапета. Производствените инсталации, сгради, строителни площадки и логистични зони на дружеството е задължителна употребата на следните лични предпазни средства: каска, предпазни очила, работно облекло с дълъг ръкав и предпазни обувки. В зависимост от зоните, които се посещават и конкретните изисквания за извършваната дейност, към личните предпазни средства може да се наложи да бъде добавена допълнителна екипировка, като например антифони, предпазни ръкавици, светлоотразителна жилетка, газоанализатор, противопрахова маска, газова маска и други. Моля да имате предвид, че в определените зони и части от дружеството се извършва видеонаблюдение. Придвижвайте се винаги с придружител от дружеството и спазвайте неговите препоръки и указания. Пешеходците трябва да се придвижват по специално изградените за целта тротуари и да пресичат на обозначените пешеходни пътеки. Напомняме, че поставянето на предпазен колан е задължително и на задната седалка в автомобилите, а употребата на мобилни устройства е забранена по време на шофиране. Максималната скорост за движение по главните пътища в дружеството е 30 км в час. За второстепенните пътища ограничението е от 20 км в час. Има зони и с по-стриктни ограничения. Те са маркирани със знаци. Имайте предвид, че големите превозни средства и машини имат слепи зони. Нека разгледаме основните рискове в нашето производство. Токсично или дразнещо действие на различни газове и прахове. Поразяване на кожата и очите при досег с различни прахове и разтвори. Възможност за термично изгаряне при допир до нагрети до висока температура апарати и материали. Падане при неправилно движение, подхлъзване или спъване. Рискове, свързани с електричеството. Ако забележите опасна ситуация, моля, информирайте вашия придружител. Не блокирайте заводските пътища и аварийни изходи. Не се приближавайте до работещи и спрени съоръжения, както и не правете опити за тяхното спиране и пускане. Не докосвайте въртящи се части на машини и оборудване, електрически системи и възли. Не премествайте и не отстранявайте предпазни и обезопасяващи съоръжения и пожарогасителни средства. Тютюнопушенето е забранено по инсталациите, пътищата, в автомобилите и във всички закрити помещения на цялата територия. Местата, където тютюнопушенето е позволено, са специално обособени и обозначени със знак, като обикновено са близо до входовете на сградите. Използването на мобилни телефони е разрешено, освен на някои обозначени и класифицирани като опасни в експлозивно отношение зони. Въпреки че сте с придружител, имайте предвид, че в случай на авария, злополука или пожар, можете да откриете всички нужни телефонни номера на обратната страна на вашия пропуск, както и на информационната брошура. При обаждане, в случай на авария, е нужно да дадете колкото е възможно повече информация за събитието. За целта се опитайте да отговорите на следните въпроси: кой се обажда, какво се е случило, къде се е случило, има ли ранени, какво е нараняването. При необходимост може да позвоните на националния телефон за спешни случаи – 112. В случай на пожар е важно да запазите спокойствие.
Ако пожарът е локален, използвайте пожарогасителите, разположени в непосредствена близост, но само ако сте обучени да работите с пожарогасител и е безопасно за вас. При включване на алармената система, изразяваща се в прекъсващ сигнал с продължителност най-малко 3 минути, посетителите са длъжни да следват инструкциите на придружителя и да се отправят към сборните пунктове за евакуация. Сборните пунктове са паркинга на административната сграда, паркинга под портал Експедиция, паркинга до портала на ТЕЦ. Важно! Запазете спокойствие! Винаги спазвайте препоръките и наставленията на отговорния персонал. Всеки последен четвъртък на месеца в 11 часа и 30 минути се извършва тест на системата за оповестяване за около 30 секунди. Сирените може да бъдат задействани и по време на планирани тренировки за действие при аварийни ситуации. Познаването на знаците за безопасност е от основно значение за вашата безопасност. Те биват няколко вида – забранителни, предупредителни, задължителни, знаци свързани с пожарната безопасност, табели със съответния символ за опасност, пиктограми, знаци за авариен изход или първа помощ. Дружеството е въвело допълнителни правила, които касаят някои изключително важни от гледна точка на безопасността дейности. Тези правила следва да се прилагат стриктно, като не се допускат никакви компромиси. Те са въведени, защото спасяват живот. Работа на височина. Работа по енергизирани системи. Работа по тръбопроводи и оборудване. Работа в експлозивна атмосфера. Работа в ограничени пространства. Повдигане на товари. Изкопни работи. Движение. За вашия престой, при нас най-приложими са изискванията на правилото за движение. Снимането и записването на видеоклипове е строго забранено. Ако се налага снимане, моля попитайте вашия придружител предварително. Пожелаваме ви ползотворен и приятен престой в Соловей Соди.